Здравейте, аз съм Марк и си оправих звука. Днес ще играя, мисля да играя Happy Wheels и да. Но извинете, забравих. Ще отида първо в интернет. Тук малко ми е бъгнато. Здраве. Така, ето, както виждате тук, отиваме на Happy Wheels и сега ще играем някои интересни нива. Разбира се, аз не знам кои ще са, не е нагласено преди клипа. И аз не знам какво ще играем, често да ви кажа. Аз съм голям фен на Знака също. И ако той все пак гледа това видео, Знак, аз съм един от най-големите ти фенове и си следя много редовно клиповете. Всеки ден проверявам дали си качил нещо. Добре. Това на хората може да не им е интересно, но скоро ще започна да снимам и с мои приятели. Така. Само ето, play. Даваме play. Отиваме към user level browser. И днес ще играем пълник. Какво е това? Това беше тъпо, но както и да е. Добре. Скоро ще има Minecraft Iroни. Аз пък. Извинете, с Знака вече почвам да се обърквам. Ironcraft. Той е много интересен сервер, аз ще играя само в него. Извинете за провалите, ама вече няколко пъти нещо става, не знам какво. Аз не мога много на Happy Wheels да играя. Още се уча. Вау, това беше толкова добре. Стига де. Това е тук нещо. Я сега поречем да ги подредим. Отиваме на... Ето тук. Сега. Извинете. Така. Sword Throw. Нека да видим какво е това ниво. Хайде бе. Не знам, хора, мисля това да е за днес. Айде последна игричка. Там надолу видях. Rainbow, да, ето го. Това ще е последното за днес. Да видим какво ще е това. Да, обичам такива.
Това ще е нещо забавно. Но както виждате, седя във въздуха и да печеля. Ами добре хора, това ще е за днес и чао!